Здравейте! Ако искате да имате карта на деня за понеделник, вторник, сряда, четвъртък и петък, може би е време да ме последвате във всичките ми платформи. Защо? Защото може не всеки ден да тегля навсякъде, но всеки ден от понеделник до петък тегля някъде. И сега, каква е програмата? Програмата е следната. Понеделник тегля в страницата Таро отговори за промяна и развитие във Фейсбук. Във вторник отново съм във Фейсбук, където тегля в групата Таро отговори за промяна и развитие и така нататък. Има още изредени неща. Има розичка. Така, оттам отиваме в сряда. Сряда тегля в TikTok, където обикновено има видео за записване и тегля само от хората, които са записани във видеото. Четвъртък отиваме в YouTube. В YouTube той е нов канала,